Здравейте и добре дошли на канала Остър като бръсач. Аз съм Август. И днес имам един нов сапун, който не е американски, а точно от родният край България. Именно ето този сапун. Сапун канатица. Аристократ ветивер. Мислех си, викам, абе, знам, че имаме сапун. Нали, български единственият, който е наличен. Единствената марка, която прави такъв вид сапун. И се свързах с човека, с Елица Георгиева. И, нали, помолиха да ми изпрати един сапун и купих един сапун от нея. И поговорих с нея относно сапуна и как е решила да се захвани. Всъщност аз знаех за канатица преди да знам за този сапун. И излиза, че по нейни думи има много, много, много хора, които правят ръчни сапуни и прочее. Аз мислих, че тя е един от малкото, но моето невежество изпъкна. Но тя е решила да изпревари конкуренцията и е решила да почне да прави сапуни за бръсване. Има, мисля, че са 3 или 4. Има класически, който е с мент евкалипт, има аристократ, който е с ветивер, Бон Виван, който беше с... Три или 4 са, има разнообразие. Хубавото е, че е в метална кутийка, не знам, алуминиева ли е точно, но е метална. Тук може да видите съставките, аз показах де, но ако някой не е видял. Това е вегански, поне четейки по съставките, е вегански сапун. И канатица, нещо, което ми беше интересно, защо канатица и какво е канатица, аз реално не знаех преди да се информирам. Канатица е ето този, ето този символ тук, който се състои от различни макази. Тези триъгълни, с които виждате, се наричат макази, или по-скоро триъгълни, който е отгоре и отдолу. И тази комбинация се нарича канатица. Може би трябва да почна да разпендвам, пък да продължавам да говоря. Четката си е лом. Лом бръш. Много си я харесвам, така че ще продължа с нея. Този символ, той е древен, много има и по нашите земи. По-голямата част от света се нарича, превежда като звездица, докато в България най-добрият превод, който се дава, е криле. На чии крилете вече тук идва замисълът зад този символ. Това е... Тук съм го натиснал сапуна. Забравих да го отворя. После ще го отворя, ще покажа. Има много така и религиозни аспекти от цялата работа, но по-простото, което е, е, че горната част от триъгълници символизира жената или от невидимото към видимото. Така да се каже, защото от религиозна точка ще кажа... Религиозна точка как се вижда, но да, горната част е от невидимото към видимото, съответно жената раждаща. А долната част символизира мъжа или от видимото към невидимото. А позре тях, между тях се образува един ромб, който всъщност е съюза между горното и долното, което символизира детето. А в религиозният аспект е, нали, Бога, дали в Библията мисля, че имаше някаква аналогия, отколкото чех. Горната част е Господ, пък отдолу са неговите последователи, тези, които се молят. Говорих с Елица и тя каза, че е получила своето вдъхновение от майка си за козметика и като цяло за правенето с сапун. Тя е била на нейното вдъхновение и в началото, тъй като е отговорно нещо човек да прави сапун и козметика, как се разработва пяната,
Тя е абсолютно лична основа, в смисъл само за себе си, за своите приятели и семейство и роднини, предполагам. Го е правила, за да види как ще се развие, какво ще стане. Нещо, което ми направи след като разбрах, че има много производители на ръчно изработени сапуни, че явно много добре се справя с просто популяризирането си, както се казва, маркетинга. Защото аз знаех за този, за тази марка преди сапунът, и това говори за една много добра маркетинг стратегия или просто способност на човек да се позиционира на пазара, за което, ако наистина конкуренцията е толкова сериозна, това е заслужава искрени поздравления. Думите ми са глупави, не могат да се стане нормални изречения. Предварително тествах сапуна, защото не мога да излезна директно на камера, и си прави много прекрасна пяна, но не е жаден сапун. За разлика от американските, които съм ползвал, този сапун далеч не е толкова жаден и не иска толкова работа. Много бързо се разпендва и ако човек тръгне да върти, да върти, да върти, да върти, става много въздушен. Наистина много въздушен. Става като... Не знам. Когато човек бие много яйца на белтеца и просто стана толкова пухкаво и не върви за пяна. Но просто човек трябва да тества, за да разбере, иначе няма как да разбере. Затова и се правят предварителни тестове. О, някой крещи отвънка. Не знам дали се чува. Но сапун е много приятен на аромат. Миризмата не е много силна. Бих казал 4,5 от 10. На лицето не съм пробвал, сега ще намажа за първи път. Ето, много хубаво. Кремаво. Хидратирано, може би още малко. Да, още малко вода. Да не е съвсем. Да е добре хидратирано, идеално. Прекрасна, хубава пяна. Което показва, че един български производител по нищо не отстъпва на чуждестранната конкуренция. Много ми е любопитно наистина как ще се държи. Не съм се пръснал с него, сам съм се правил опитни пяни. Защото ако бях излезнал за първи път и го направиш, то много въздушно, И искам да дам шанс на всеки един сапун, който ползвам, защото трябва да се пробва на оптимално, не просто хоп-троп на камерата. И всъщност да го покажем отвътре как изглежда. Не знам как е миризмата след като се нанесе на лицето, но от кутията е някъде около 4,5. Много, много приятно миши, на чист, хубав ветивер, няма изкуствена миризма по него. Така че това е много хубаво. Да мокрят пак лицето. И смятам да използвам един прешейв. Това е Боров Катран сапун. Изкъпах се при няколко дена, взех си го наскоро и се изкъпах. Реших да го нанеса и така, като при шейф. Защото ми се стори, по време на къпането ми се стори доста хлъзгав, дори сега, като си го търкам от лицето. Ръцете трудно се измива. Преди да нанеса пяната на лицето, ето какво ще използвам днес. Фредерик Рейнолдс, един браснач на 150 години, 60, нещо от този сорт. Медена кост дръжка, тук трудно не знам дали ще се различи. Пише The Old English Razor, ама трудна работа.
не знам откъде какво да го закрия. Да, тук пише The Old English Razor, ама не се вижда. Той принципно трудно се вижда, много специфично, но да. Това ще е, дистанционера е от олово, размера е 7-8, клин, ето, клин и навърха има бръснарски възел, като завършек. Та така, а да не нанесем сега пяната, много хубаво се получи. Браво. Но наистина се радвам, че го тествах предварително, просто защото по различен на лицето губи леко силата на миризмата, но пак 3-4 го има. Но иска да го пробвам предварително, защото бях сигурен, че няма да е също, няма как да е също като американските артезани, които ползвам. И просто исках да видя как се държи, за да може всичко да си е наред. Начинът, по който прави сапуна, той има, доколкото аз съм запознат, има два начина, студен и горещия начин. Тя го прави по горещия начин, тъй като по този начин повече се запазват. В този начин повече се запазват качествата на съставките, които са използвани, което е разбираемо. Но за вегански сапун, не че има нещо против веганските продукти, много от моите са вегански. Много добре. И е минималистично, малко ми напомня на френския сапун, който имам, Лепелюсен, който е също с 5 или 6 съставки, така че много, много добре. А да видим какво ще стане сега. Тия бакен бари трябва да изкъса. Ама... ето, да, скъсихме ги. Чиста работа. Сега ако успея да го направя равно, още по-добре ще стане. Така... брадата е на... не знам, две седмици ли? Дванайсет ден, нали? Някъде там, доста време. Като човек, който е много ентусиазиран за своята работа, и докато говориш, ми направи впечатление, че наистина обича това, което го прави. И го прави с любов. Което е най-важното нещо, каквото и да работи един човек, просто трябва да го прави с любов и страст. Тогава всичко ще е много, много, много по-добре. По-добри резултати ще има. А, браснача е Фредерик Рейнолдс, който... почва да прави браснача 1849 до деня на смъртта си 1877. След това сина му поема компанията до 1920. И след това неговият по време на Втората световна война, неговият внук в 20-та до 46-та, когато компанията вече спира да съществува със смъртта на внука му.
Но вече когато е внука му, поради проблемите на Втората световна война, криза и така нататък, внука му е почнал да продава чайници, чаши, всякакви, не за глупости, но да, всякакви глупости, които нямат общо с браснаците. И реално може да се каже, че истинските браснаци, които има смисъл от тях, са тези, които са правени до самия Фредерик Рейнолдс между тези години 49-та и, какво казах, 77-та. Има, той е един от известните майстори в Шефилд. Заедно с Уейдин Бучър, Йозеф Роджерс и Хол Крофтенсон. Много брада, много нещо. Много мъка. Спуна се представя доста добре. Хлъзгав си е, създава добра възглавница между браснача и кожата. Единственото, което мога да кажа, е едно голямо браво. Лично аз бих бил по-щастлив, така да се каже, ако ароматите са по-силни, но това е свързано с доста променливи, пък и аз не бих казал, че съм добра репрезентация, добър представител на пазара, заради странните ми тенденции и вкусове. Е, голям кеп да махнеш такава голяма брада. Беше ми почнал да ми харесва даже. Как седи с брада? Как им стои брада? Ама много ме сърбеше да се... Не, че брадата ме е сърбява, това при мен го няма, но... Просто ме сърбеше да се отблъсна, да го дам мера, кой... Ако един може и да ми омръзне, ма не го виждам да е скоро. Его е. Но тук го правя... Да изплакнем лицето, да изплакнем... Как да е копак? Хубаво е да ни е бакли брат, го скъсифа другия. Така много криво седи тук. Да пробвам. Иначе... Гордо. И така става. А пак да изплатнеш. Много хубаво си. Браво. Не съм бил скептичен.
Нали, няма, да, що е българското, не, напротив, що да не е българското хубаво. Именно за това го правя това видео. И... О! Също е много икономична, аз много малко съм сложил от теб. Не знам дали има едно грахово зърно, може би между половин и едно грахово зърно. Много, много добре, браво. Хубава лъскава пяна. Трябва да се взима предвид просто как самия сапун реагира. Не, защото не всички сапуни са еднакви. Айде. А тук съм се нацапал. Това даже не се вижда. Окей. Второто минаване е къде по-лесно сега вече като... Няма толкова много борода. Бръсна, аз за бръснаш не съм говорил. Бръснаш е, освен за история, бръснаш е много мек. Това е... Най-мекият бръснаш, който притежавам. Със сигурност. И въдава най, така се кажа, комфортното бръснане. И удобно. Нищо, че комфортно и удобно са едни и същи думи. Но на малкият опит, който имам с този бръснач и с филармониката и като цяло с бръснач, бих казал, че този е по-практичен и удобен за ежедневна употреба, докато филармониката е точно за сваляне, не е такава голяма брада и тима. Но... Аз филармониката вече я показах. Имаше няколко причини толкова голяма брада. Аз много исках да се обръсна преди това, ама... Кажи ли, че просто нямаше никого време. Това беше най-главната причина, просто никого време. Няма проблем. Как сме с времето, бе? Еми, какво да хвай? Аз ме близо 8 минути само говорих за сапуната и избегам. Голям кеф си я бях забрал, ако е направил човек да се избръсне хубаво, ей сега като съм гладичък. Още повече търпение нямам. Опа. А така, време за една хубава и удобна контра. Много меко. Масло, не, тъпъл нож през масло, не масло през тъпъл нож. Опа. Е, страшен кем. Тук се пълно помага. Хубав глъзгъв.
Като цяло бих препоръчал този сапун. Само да спомена, ако не се е разбрал, аз много го хвалям. Това не е по никакъв начин, защото Илица ми го изпратила, ето тази платно. Аз не вярвам в ревюта на продукти, които са изпратени безплатно. Кой от каквото ще да ви кажа? Не се ли е бръкнал човек сам в джоба? Да го плати? А не тая работа. Именно и затова съм си го купил. И бих казал, че си струва парите. Някога си викам, абе, що нямам не толкова тегава брада, дето да не ми трябва 4 минавания да се направя гладък. Или защо искам толкова гладък да се правя, но това ми е мнението. Лично за самия мен. Не изглежда ли така се едно никога не е расла брада? Хайде, че се обръсна. Отново, само за мен, който както иска другите, така един че е хобби, всеки си кефи, всеки само себе си преценява. Именно сте имали четвърво остатъчно късбил с хуна. Смотриш си, бе? Браво. Много, много чист ветивер. Прост, но чист. Не знам защо е избрала точно името Аристо Крафт. Но ароматен бул. Семпъл на бул. Прост. Спорът чудици. Не бе, те губите бързо. Аз ще мина пак после по сложа да не е насухо, че не те разгръдам лично. Не мисля, че сме бърсаш много мека. Аз пълка, къде се появила, не знам.
Май-май. Аз ми е готова, аз нещо много се омълчах, но... Някакво толкова да кажа. Ей, забравих всъщност кое да кажа, но трябваше по-рано, защото като така вече някой го чуе. Аз ще го спомня пак по-нататък. Човекът от Spearhead Shaving се свързах с него и той има някакъв тестостерон, който приема малко, който ми го изпрати, така че по-нататък в края на месеца ще има, така да се каже, изненада и за мен, и за вас, сапун, който го няма никъде в производство, абсолютно тестов. И ми е интересно да видя какво е направо. Напълно да завършим и да приключвам, че стана дълго гол. Ето каква. Но аз съм литъл. Айде. А, тук има още секунда. Ужас. Много тегава, бра. На Елица и на Фредерик Рейнолдс. Много добро пръсене. Страхотно. Съпълна от бороката, не знам колко помогна. Аз като цял не вярвам при шейните, ама... А да... Изплакнем, да използваме каквото остава. Изменим все пак и сапун. В този клип малко по-мълчалив бях. По-към края, де. О. Оп, оп. Оп. Те, я да видим стипците сега. Коста. Няма. Малко. Няма. Леко. Минимално. 1 от 10. Което за мен си абсолютно 0. Браво. И още се усеща миризмата на ветивер. Много. Много добре. Явно седи след това, може да не е много силен, но пък явно има дълготрайност.
Така. Платнем. Ооо. Браво. Много добре. Остава с вебетрането. Страшно. Окей, не? Еме, ще видим и сега след малко. Аз тим да изсушавам четки, подсушавам бръсначи, така нататък. Ще се върна след секунда, сапта ще е. А? И така, всичко е подсушено, правено. Автора, който избрах, е най-близкото, което е до този спун, така да се каже, като аромат. Това не ми е останало много. Прорасо, кипарис и ветивер, но пък също е много хубава миризма. Може би лице трябва да се замисли да прави автършеве, да комплектира с да сапоните си. Тук кипариса играе. В смисъл има разлика между сапона, защото кипарис се усеща доста като че ли по-доминиращо от ветивера. Ветивера дава мекота, пък кипариса пробивност, така да се каже, ако има логика в това, което казвам. Браво! Добре съм ням. Много, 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 много съм щастлив и доволен. Ето този спор. Това е звездата, героя днес. А, фокусирана така. Аристократ, сапуни канатица. Благодаря на Елица. Просто за това, че ползвам нейни продукти. Благодаря за хубавата работа, която е постигнала. Хубавия продукт, който е създава. Препоръчвам. Днес не препоръчвам. Има си различни аромати, който каквото му харесва. Може би единствено минус за мен, ако мога да е минус, е точно именно липсата на аромати. Аз нали харесвам горящи гуми и кожа и апокалипсис и не знам си какво още. Много обидиш. Може би ако имаш някакви такива, ще трябва да съм още по-заребен, но това много ме впечатли този сапун, макар от една ползване. Така че, браво! Много поздравления, благодаря на гледалите и гледащите. Следващото видео сигурно ще е след Коледа, може преди това да не знам. Но така ли, че желая на всички живи и здрави, леки бърсания, карайте пили и до нови срещи. Ап!